Това ще боли. Мерси. До тебе ме лейвате. Не, няма успех, няма успех. И да не. Табя! Еми да, гледам. Идвам при те. Майко факен мела, холи шит! Еде, сетваме, сетваме аз да хим. Видях човек! Бедничките. О, бе. Ай, добре, това път беше прекрасно. Нямам се. На едно беше.